Днес ще кръщаваме нашия син Самуил. Да. Днес Самуил ще взима водно кръщение. Тати и Кико ще му дадат водно кръщение. Днеска нашия син, малкия, се кръсти. Български. Господи Исусе, ще умря и възможно за мен. Днес аз предавам живота и искам да съм с теб. Моля се, дай ми Святия Ти Дух да ти служа. Покайвам се, Господе, и Те приемам за мой Господ и Спасител. И Те приемам за мой Господ и Спасител. В името на Исус. Амин. Аз ти благодаря. Може да осъществяваме това място в името на Исус. Амин. Амин. Yeah! Parabéns! Parabéns! Господе, благодарим Ти и Ти даваме цялата слава, Господе. Вярваме, Господи, в Твоята победа. Ти с нас, където и да отидем. Амин. На Тебе отдаваме славата и декларираме Твоята победа, Господе. За нас, за дома Ти, за децата ни и за поколението ни. В името на Исус. И на Тебе принадлежи цялата слава, Господи. Декларираме Твоята победа за нас и нашето поколение. В името на Исус. Амен. God bless you, guys. God bless you, family. Thank you, Jesus. И кога? Анда! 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 Това е истинско пътя, да. Той помогна. Ajudando.